Морски чувства. Красива като пролетен цвят, с дъх на момини сълзи, вървя по морския бряг с разпилени от вятъра коси. Посрещам изгрева с топлите лъчи, амфора със злато се разлива на небето, ефирът пламва с пурпурни искри, от сън събужда се морето. Там някъде, сред тези дълбини, сред розови корали и морски звезди, скрит е тайният дом, храмът на бог Посейдон. Вълните бушуват от божествени страсти, силно се плискат в моите крака, с блясък в очите аз им отвръщам, изпращам въздушни целувки с ръка. Посейдонът посреща със силна прегръдка, закичва косата ми с бели цветя, като малка русалка в дълбините ме дръпва, в морското царство, далеч от света. Само пясъкът пази следите на моите стъпки, до тях не достигат вълни, завинаги изгушена в Посейдонови прегръдки, морето ухае на момини сълзи. Изповед. Изгревът проблясва с първите лъчи, злато ще изригне над морето. Гледам корабите, как люшкат ги вълни, и с наслада отпивам глътка от кафето. Отправям се към плажа, с усмивка и книга в ръка. Пусто е, щастлива съм, Бог обсипва тялото ми с топлина. Обичам слънцето, морето, да редя миди върху моята голота. В пясъците заровете ми сърцето, като дойде време да си тръгна от света. Морски ласки. Зората постла розов сатен, тихо с целувка пробуди морето, роди се денят, красив съвършен, литнаха чайки високо в небето. Бриза докосва две мокри тела, сгушени под спящите палми, разпръсква сълзи от морски вълни и с тях по телата им рисува одежди. Вая пелерини от бели дантели, рисува морски звезди, пясък в косите нежно оплита, към мечтите политат две преплетени души. Велико чувство е, нали, до теб да има друго ти, да разделиш душата си на две и да носиш само половин сърце. Да те гледат две искрени очи, да те прегърнат силно две ръце, за да усетят ударите на топтящото сърце. Защото то разделено е на две и едната половина в него бие. Велико чувство е, нали, когато сливат се в едно, душа, сърце, живот, това е истинска любов, тя дарена е от Бог.